Здравейте, момичета! Сигурно се чуете къде са? В влакът със своите три дечица. Ето ги! Нас разстоянието не ни спира, времето не ни притеснява, имаме желание и намираме начин. Ще се чуете къде сме ходили отново. Бяхме в София. Аз специално присъствах на Киков, България. Наши гости бяха президентите Булгаридис, неговата съпруга Пени. Представянето беше на ниво, както винаги, но по-специално беше, че моята лидерка, моята спонсорка бяха на гости и много ме изненадаха с присъствието си, за което много им благодаря. Специално от Германия присъстваха на Кико, изненадаха ме и мен самата като момиче от екипа и още повече, че бях и именничка вчера. И искам да благодаря на всички за хубавите и